Здравейте, едно кратко включване да ви запозна малко с колата. Колата беше с удар отпред, по-силен ето тук в дясно. С подръчни средства, колкото можах и изправих. Но горе-долу вече докарваме някакви ръбове, за да може да се регистрира. А след това ще има много клипчета как колата се прави, защото има доста ръжда по праговете. Подкалника. Аз подкалника, глупости говоря. Има много повърхностни ръжди, разбира се, и всичко това трябва да се обработва, да се прави. Но идеята сега да мога да се пререгистрирам. Пасвам я доколкото мога. Имам кола донор, от която ползвам тези части. В случая ще ползваме, защото ще бъде проект 1.8 турбо. И като извадиме този двигател, ето този хубавец, като го извадим от тук, ще смениме роговете.